Това е моето голямо семейство. Ние сме 2 милиона деца по целия свят. За нас се грижат над 4000 симпатични учителя. Като нея и като нея. Те знаят как едновременно да ни размиват, да ни карат да учим и да са ни приятели. Най-малките са бебета, до 3 годинки. Направо не усещат как усвояват английския с толкова игри и песни. След това са децата между 3 и 6 години. Те вече са сигурни в себе си, защото не се притесняват да участват и да говорят. А за нас, учениците от 6 до 12 години, тук е много по-забавно от училище. Идваме винаги с радост и напредваме, докато се забавляваме. С нас са любимите ни герои. Имаме си дори и онлайн радио, уебсайт с игри, канал за музика и всякакви забавления. Тук аз се готвя за големия свят, който не ме плаши. С толкова много приятели, песни и усмивки. Тук аз уча английски. Хелен Дорон, най-важни са децата.